Съжалявам, че толкова много се забавихме. Приемете го за малко неопитност на първо присъствено заседание. По дневния ред съвсем накратко ще ви кажа решенията. Разпределени са ресорите между членовете на управителния съвет. Кой за какво ще отговаря. Няма да влизам в детайли, ще ги публикуваме. Прете официалната топка, която видяхте за турнира Сезам Купа България, Адидас Шампионска лига. Предложено е ново лого на Българската професионална лига, защото започва работата по корпоративната идентичност. То ще бъде допълнително разгледано от всички членове на управителния съвет и може би след седмица прието, тогава ще го покажем и медийно. Одобрена е кандидатурата на професионалната футболна лига. Това вече го задвижихме, защото нямахме време от края на август за европейската, за членове на Асоциацията на европейските лиги. Очаква се да лигата да бъде приета в Европейската лига на 17 ноември на заседание в Порто, като лига в развитие за срок от 2 години, но напълно пълноправен член. С нисък членски внос, защото това нещо много затруднява работата и в рамките на 2 години ще разберем има ли смисъл. Гласува се начина на разпределение на средствата от УЕФА солидарни плащания за юноши. Знаете, те се гласуват за задната година, предния сезон по-скоро, 2021-2022 година. Да се запази съотношението, 60% от цялата сума се разпределя по-равно между отборите от първа лига, 30% от втора лига, 10% за отборите от трета лига. Това се въведе от няколко години насам. Все още не е дошло уведомителното писмо от УЕФА до Българския футболен съюз и до нас. Каква е сумата, която се заработва реално миналата година от Лудогорец и от ЦСКА за участието им в европейските клубни турнири за останалите отбори. Това са солидарни пари. Тези, които участват в групите, не получават, но другите отбори получават. Надяваме се сумата да е значителна. Гласува се абсолютно единодушно и до тук гласуванията беха без смисъл единодушни с определени дискусии по някои теми. За предложение на Българския футболен съюз, който да влезе в сила от след зимната пауза, т.е. от подновяването на първенството, за увеличаване на броя на резервните футболисти в протокола на футболната среща от 7 на 9, т.е. в стартовия състав да бъдат записвани по 20 имена. Това е във връзка с член 59 от наредбата, който даде възможност след появата на COVID-пандемията след 2020 година да се увеличават да се увеличат броя на смените на 5. В момента федерациите имат право да интерпретират и да използват по желание 5 смени. България е една от държавите, което го прави. Всички са доволни с успех, но да включваш 5 души от резервната скамейка, да разполагаш само с 6 полеви играчи, затруднява работата на треньорите. В европейските мачове, знаете, са записани по 23 футболисти. Тук без почти никакви разногласия, даже никакви, се солидаризирахме да предложим за промяна в наредбата протокола да бъдат вписвани 20 футболисти, т.е. 9 резерви вместо до сегашните 7. Така и така, щом ще се правят смените, е добре да има по-голям избор за това. До тук нещо пропускаме? Не, като предложението ще бъде за детско-юнския футбол да бъде същото. Както и за втора лига? Да, да. Тоест, както е, това върви по същия този член 59, който той е в курсив в наредбата и е свързан с COVID-пандемията. Ако някога УЕФА разпореди отново, че смените стават и ФИФА, задължително броя на смените в матча се връща на 3 задължително, това нещо отпада и се връщаме на старата ситуация. Така. Началото, видях, че колега успяха да направят снимки. Президента на Футболния съюз поздрави новите членове на или по-скоро членовете на новия управителен съвет на професионалната лига.
пожела успешна работа, присъстваше само за откриването, не е стоял на заседанието, нормално. И аз изразих пред членовете на управителния съвет, благодарен за начина, по който се работи от лятото насам, след нашето общо събрание, от предоставения офис на Професионалната футболна лига тук за първи път в Бояна. Винаги може да дойдете и да гостувате и вие, и от начина, по който взаимодействаме. Той също каза, че смята, че се работи по нов, по нов начин и още веднъж ви казвам, пожелавам успех на всички. Стигаме до точка разни. Да. Знаете за предложението, тук в тази зала, на предложението на футболен клуб Левски, за това мачовете от Сезам Купа България да завършат до края на ноември. По календар, напомня ви, официален календар, който все още съществува, мачовете са до 7-8 декември с резервна дата 11 декември, но да кажем с края на сезона 7-8. 11 клуба от FBET лига подкрепят идеята, 7 клуба от втора лига, от участващите обаче само в турнира. Против са 2 клуба, ЦСКА 1948 и Ботев Враца. Не са отговорили отгоре Спартак, Варна, Пирин от FBET лига и Крумовград, Струмска слава. Както виждате, има воля за по-ранно изиграване на мачовете. Волята е воля, обаче трябва да има и възможност. За да се излучат, знаете, че започва световно първенство в Катар. Мачове могат да се излучват след 28 ноември по телевизията и то по един на ден, на обяд, на живо. И евентуално по изключение на 24 и 25 на гърба на други срещи от световното първенство. Представете си колко красиво това, които ще се излучват тук и на територията на България. Имаме яснота за тази възможност за излучване. И точно от нея става ясно, че преди 3-4 декември е много трудно да приключат двубоите, които са телевизионни. Други двубои, които няма да попаднат в пряко телевизионно излъчване от първия кръг и от втория кръг, ще могат да се изиграят в максимално рано. До тук има солидарност, само последния въпрос. Да се използват датите 18, 19 и 20 ноември, но това са и дати на националните отбори за максимален ранен старт на част от мачовете на турнира за купата, но отборите, които са лишени от своите национални футболисти, имат право да откажат да играят тогава. Това е съвсем нормално, защото, пак казвам, това са дати за националните отбори. Нетелевизионните мачове без проблем ще приключат през месец ноември, но телевизионните мачове няма да могат да приключат преди най-рано уикенда 3-4 ноември. Имаме за доизиграване и на две отложени срещи за първенство Славия Лудогорец и Лудогорец Левски. Имаме и среща евентуално от втория кръг при победа в първия на Лудогорец срещу Розова долина и на Левски срещу Вихрен. Знаете, имаме среща на 8 на финалите, т.е. две срещи между тези два отбора. И двата отбора имат желание, това е важно разграничение, искам да е ясно, защото, нали, не трябва да остават грешни впечатления или някой да си помисли, че някой иска да избяга от
даден матч. И двата отбора имат желание да си доиграят срещите. За молбата на Левски знаете максимално рано, до края на ноември. Лудогорец категорично иска да си изиграе двобоите и два матча за купата, ако са два, разбира се, се класира. И двете отложени срещи не бягат от тях. Няма разбирателство за датите. Ще направим допълнителна среща. Тонът е добър, само да кажа, колегиален, но няма разбирателство за датите. Ще направим допълнителна среща, за да между тях, иначе казвам би телевизионно как могат да изглеждат нещата, а това са мачове, които ще бъдат излъчени директно, ще направим допълнителна среща, за да се стигне до някакво разбирателство. Това е нещото, което вече няма как да касае всички останали клубове. От друга страна, да се нарушава добрия тон. Знаете, че мачовете бяха отлагани с молба на единия клуб, на другия клуб. Знаете, че тук два отложени мача на ЦСКА сме ги планирали, два отложени мача на Левски сме ги планирали. Даже утре има мач Ботев ЦСКА, нали така, да? И всичко, но с това нещо има някаква трудност и се надявам да се намерим решението. Пак подчертавам, никой един от отборите не е казал, искаме да се отложат срещите и да се играят до година. Просто не могат да бъдат за сега напаснати датите. Някой трябва да отстъпи, може би и двете страни. Аз лично, поне по линия на телевизията, съм положил максимални усилия да изтърпим капризите, но трябва да се намери някакво решение. Няма първенство, което не е започнал и не е завършил, и това ще се започне, ще завърши. Това е основно, което мога да ви кажа. Колеги, въпроси? Сашо. У нас някой склонен е на компромис? Ами аз не усетих. Но, пак казвам, тон е добър, да не... изключително... Това се ръководства в добри отношения, но за мен трябва да има компромис от двете страни. Защото те са се докарали до това положение. Техните желания за отлагане на мачовете доведоха до това. И смятам, че трябва да го осъзнаят и да дадат добър тон и за феновете, и за хората. Надявам се утре други ден до тук. В смисъл, ще има среща между тях, да, в смисъл, бързо. Ние трябва до петък или най-късно в понеделник, али понеделник да е да обявим програма. Пак ще кажа, нали, въпреки че има нещо, което не ми харесва, на момента се чуда дали ми се занимава вече с тези неща, надявам се, че се намери някакъв добър изход. Нормално е. Просто в момента начинът, по който са поставени исканията от едната и от другата страна, правят така, че да няма мост. И те трябва да решат. Ако не, нали, в крайна сметка някой ще реши вместо тях. Но надявам се да бъде по толерантния начин. Иначе пак казвам, турнира в основата, това е най-важното, но максимално рано ще го завършим до края на ноември, но няколко телевизионни мача, за да ги видят хората на живо, трябва да останат и в дните след 1 ноември. Това има разбиране. И така, няма да има проблем. Маско. Господин Кравенов, казахте, че за момента не виждате мост между двата клуба. Съществува ли вариант
купата да бъде приоритет преди нова година, да коментирате отлагане на шампионат на мача за след нова година? Не за сега. Сега вече казах за сега, но аз контактувам с тях по-отделно от няколко дни интензивно. Явно не съм се справил с задачата до началото на управителния съвет, защото така се получи, но и двете страни категорично не бягат от матч. Това също е някакво решение, което казваш. Добре, разберете се, поне кой ще отложим. Но как и да го отложиш, като до година на 12 февруари се подновява първенството и Лудогорец играе два мача веднага от четвъртъка в или Лига Европа, или Лигата на конференциите. Така че там няма как да, ако се класират и март месец ще изиграят още два мача. Еми, честно казано, да. Нека да опитат да се разберат. Мога да се срещнем в това, което говоря. Аз смятам, че до 4 декември можем да приключим нещата. Ето малко отстъпка от 8, както е по календар. Лудогорец прави една крачка към четвърти, а Левски да направи една крачка към трети-четвърти. Ако не могат да я направят... Ще трети-четвърти по ваше решение. Да, какво да направим. Но най-хубавото беше Абе, лесно отлагаме, трудно... Да. Е, затова може би това с отлаганията... В момента ситуацията показва, че е добре да... Значи те отлагането, нали, се правят в полза на отбора, да му се помогне, нали, лятото да стигне по-напред в евротурнирите, да заработи повече пари, иначе излизат, нали, че пречиш и така нататък. Но според мен трябва да се приеме, колкото и то звучи малко смешно, но всеки отбор да има право по едно отлагане най-много в рамките на квалификациите за, знаете, един започва в първи квалификационен кръг, друг във втори, по едно отлагане, крайна сметка да си направи сметката. Просто това нещо, тези кръгове на купата, по принцип трябваше да се изиграят през октомври и ноември в свободните делнични, където няма Лига Европа и Шампионска лига. Мога да видите, утре няма, нали? Днес трябваше да бъде първия кръг, а ноември, една седмица след мача Лудогорец с Рома, там 8, 9, 10 трябваше да е втория кръг на купата. Ние ги изместихме лятото през сега в тези дати 29 ноември, 8 декември по желание на клубовете. Прекроихме календар, за да не става голяма дупка по време на световното първенство и да не останем без футбол от средата на ноември до средата на февруари. Сега веднага много лесно сме съгласни с точно обратното. И сигурно другият седмица, ако ги питам, не знам вече какво мога да се отговоря. Напомням къде са били мачовете. Т.е. ако играеха утре купа и след няколко дена, щеха да бъдат още по-натварени. Доста противоречие. Малко детайли, които искам, защото не става ясно. В момента какво е желанието на отговора, кога да се изиграе точно, какво е желанието на Лески. Ясно, само от Лески казаха позиция, че искат да се... Общо казано, отговорът предпочита неговия календар да се направи до 8-ми. Лески иска да завърши на 30-ти. Лично според вас, кой е по-добре време? Това, което към компромис и за трети-четвърти. Не виждам какво толкова ще навреди. И като определено натварването с мачовете при Лудогорец е по-голямо.
но си има правила. Има също и правило, че отложените мачове се играят хронологично, т.е. първи трябва да е матча с Славия, после трябва да е матча с Левски отложени за Панесо. И за купата сигурно се съгласите, че първи трябва да е матч с Розова долина и след това да е с Левски. Нали? Не може обратно. Така че това нещо, компромиса ви го намекна. Няма други разногласия. Пак казвам, няма тема, не искаме да играем или тук, или така. Но и поставени по този начин нещата са сега за момента леко невъзможни. Винаги ще се намерим. Надявам се да бъдат толерантни. Пак казвам, имат отлична комуникация. И извън това, колкото и да е трудно поставянето на двата кръга за купата, няма да има никакъв проблем. Но това е разковничето, за да има програма. И представете се да отложим, например, на две срещи за купата и за пролетането. Това няма, то е немислимо. Само и само за да се от първенството за пролета, само и само да се доиграе купата до края на ноември. И какво правим? Къде ще се играят тези мачове? Коректно ли е това през трансферен прозорец? И така. Обсъждания вариант евентуално за започване на направите предложение, когато се по-късно точно на транспорта, защото наистина през тази година доста месеца се събраха на футболистите на подготовка. Някои от тях дори не са имали почивка повече от седмица, заради участието си в националния отбор и мач на депресиво. Възможно ли българската първа лига да започва малко по-късно? Говориш за старт лятото, когато започва сезона. Възможно е да. И според мен ще стане задължително. Най-рано третата седмица на юли. Защото нашите отбори играят някой от първия кръг квалификационния, който е в самото начало, другите от втория. И виждате, там почва да искат отлагане на мачове. Те още не сме започнали, отлагат лятото. И този безсмислен старт, тази година го направихме на 8 юли заради световното първенство в Катар. До година няма нито в Катар, нито в Дубай. Най-рано третата седмица на юли. Няма смисъл, има дати, ще ги разполагаме мачове. Няма смисъл толкова. А има и нещо друго. До година. Това е много важно. Първенството е удължено до 10 юни. Това е централно от календара на УЕФА. А между 10 и 20 юни играе националния отбор. И то имаме надежда, както знаете, но той да нямаме надежда. Те играят между 10 и 20 срещи. Т.е. футболистите, които са национални, ще почнат да почиват от 20 юни. Така че първенството е за забавяне. И смисъл не е забавяне, за премесване на старта. Безсмислен е този много ранен старт. Няма толкова. Друг е въпрос, че ще играят мачове без да има в Европа, без да има първенство. Но пък той да има първенство, те ще ги отложат мачовете, така че по-добре да не го почваме.